Здравейте, искам да ви попитам каква рутина предпочитате? Вечерна, сутрешна, мързелива, лятна, училищна? Да, искам само да разбера каква рутина предпочитате. Сутринта снимах един влог, който не ми хареса и няма да го качвам в YouTube. Той ще е към друг клип, да, който ще бъде страшно интересен. Но да, за него ще разберете след 1-2 седмици. Да, иска да ви попитам, да, ще ви бъде ли интересно да разберете повече за моят статив? Той изглежда така и може да се разтяга, тъй като Кати, последното момиче, с което си правихме слаб мейл, ме попита дали мога да направя такъв клип, защото тя иска да си взима статив, но не може да се оправи с него. Не може да разбере как да го направи ето така като моя, тъй като на моят, ето тази част не е негова. Тя е на... Извинете ме. Тя е на един селфи стик, селфи пръчка, но не я използвам, тъй като беше ми доста странно. Миналата година бяха доста нашумели тези пръчки, но на мен сега лично ми харесват, да, герданът ми. Да, получих няколко странни коментара за ето този гердан, който искам да ви кажа, че той не е някакво желязо боядисано в златно и просто да го нося и да казвам, че е златен някакъв гердан. Имаше няколко хора, които ми казаха, но аз изтрих тези коментари. В смисъл, те чакаха одобрение. Знаете как някои коментари искат одобрение, за да бъдат качени, но аз не ги одобрих. Казаха, че този гердан... Чакайте, някой ме вика. Та да, извикаха ме. Ще ви бъде ли интересно да разберете нещо за моя статив? Аз се го използвам доста често, но в момента не го използвам. Да. Да, бяха доста нашумели миналата година тези селфи пръчки, но според мен доста странно да излезеш с една метър и нещо дълга пръчка и да се снимаш. Въпреки, че някои пръчки са доста хубави, защото имат едни копченца, там натискаш и то веднага те снима. Моята не беше така и аз затова я разглобих, но беше на изгодна цена. Да, 15 лева, се бе взела от един магазин, беше розова, доста сладичка. Та да, исках това да ви питам, доста от онзи ден, не, от вчера започнах да снимам такива видеа и май гледам, че на вас ви харесват, ще продължавам, това не са влогове, просто е така малко да си поговорим. И да, май още не сте разбрали, че аз спрях да правя слаб мейлове, затова моля ви изгледайте предпоследното ми видео, което беше май... Какво беше? Не, това за съобщенията. Съобщения за следващите месеци. Изгледайте това видео, за да разберете защо аз спирам да снимам. Имаше един коментар, който гласеше: извинявай, но нали ти каза, че спираш да снимаш. Това се отнася за клипът с Кати. Значи с това момиче се бяхме разбрали много отдавна, за да си направим такъв клип. В смисъл, бяхме се разбрали още от юли. Да. Да, от юли. Броях месеците. Да, бяхме се разбрали с нея, за това имаше. И както ви казах, имам два планирани още. За септември и за октомври, мисля, че. Или за ноември. Или май двата бяха за септември. Не знам, но те са за учебната година. Да. Моля ви, изгледайте това клипче. И на клипът, който се казваше аниме K-pop. Какво? Имаше доста положителни коментари. И да, аз слушам K-pop, но не всеки ден. Просто понякога слушах една доста яка песен,
която в този клип в описанието има линк, която беше на момчешка кей-поп група и беше доста готина. Да, ще правя клип "Познай ме", тъй като вие постоянно ми задавате въпроси откъде съм и на колко съм. Значи, на тези въпроси ще ви отговоря днес и сега в този момент. Значи, аз съм от Бургас, в момента съм на село, което не е село, то е град и затова аз му викам селски град. Да, в момента си пишем, в смисъл, запознах се с много готино момче, което се казва Йордан Филипов, и с едно много готино момиче. Да. Нейната приятелка искаше да правим слаб мейл, но честно казано, както ви казах, аз спирам да правя слаб мейлове. Може би декември, но не, спирам вече. Да, с нетърпение чакам учебната година, хора. Не, че ми се учи. Искам си видя приятелите, много искам. Та да. Общо взето пак си говорим от 7 минути. Да, както ви обещах, днес съм в тази новата стая. То не е нова стая, то е стая с нови тапети. Но да, има много сладки тапети и мисля, че поне моето лице на по-тъмен фон стои доста по-добре. Да, защото вижте как съм на светлият фон, на по-светлия. Да, вижте, изобщо не стои добре, а пък, защото става едно такова тъмно. Пък вижте сега на тъмният фон, колко по-добре изглежда. Да, трябва да си оформя веждите. Да, относно моите вежди, на 21 август ще ги оформя там, не знам какво ще ги правят, ще станат като хората, няма да са такива ужасни. Пробвах с молив, пробвах с гел за вежди, но нищо не се получава. Да. Който има проблем с веждите, нека лайкне. Да, гледах вчера видеята на Ивка Дачева. Според мен тя май 4-ти клас ще става сега. Да, май 4-ти или 5-ти. Има доста добри видеа, но някои просто не са за нейната възраст. Да. Ще имам хейтове, знам. Ако искате, сърдете ми се според мен, е така. Вижте какво кокче си направих. То ми е от снощи. Просто ми е много горещо. Вънка е 40 градуса. Да, в момента е около 2 часа. 2 без 5. Да, щях да излизам, но не. Днеска съм на танци, трябва ходя на танци. Да, хора, общо взето това исках да ви питам. И да, обичам ви и до скоро!